too many troubles for a woman mean all the time. But if you can do that, baby, come on home. Come on home, baby. You know you want to. You know I need you to hold me a while. Пожелаваме на младоженците да са много здрави, щастливи, светли, много да слуша Елито, да бъде по-емоционален. Всичко най-най. Пълна къща с деца, любов, хармония и щастие. Много да се обичате, много да се уважавате, да остареете заедно и винаги все така един до друг. И много любов.